Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Борислав Цеков, доктор по конституционно право е в студиото. Веднага продължаваме с машинното гласуване. Обявиха ви за враг номер едно на прогреса, цивилизацията, новите технологии и прочее, защото вие сте един от най-ярките противници на машинното гласуване. Но защо сте толкова противни? В крайна сметка, това не е ли крачка напред към... В 21 век живеем. Не сме в 20-ти, не сме в 19-ти. Към по-голяма електронизация, по-оптимално гласуване ще намалеят. Даже на практика би трябвало да изчезнат тези невалидните бюлетини поради неволно сгрешение. Там избирателя задраскал две кръгчета вместо едно квадратче, едно кръгче и така нататък. Нали? Този процент. Защо, господин Цеков, проявявате така ретроградност, ама не по Меркурий? Защото искам да следвам европейските и модели, и опит. А и в по-голямата част от света. А този опит е несъмнен. Никъде извън Бутан, Венецуела, Бразилия, Индия и една част от Съединените щати не се използва машинно гласуване. Щатите са отделен казус, за тях няколко думи след малко, но на практика този тип машини, които ние сега ползваме, се ползват само в третия свят. А тези в Европа, които въведоха машинно гласуване преди години, Германия, Холандия, Ирландия, много бързо след това се отказаха. Между другото, и там имаше същия ентусиазъм. Ето тогава, преди десетина години, ирландският министър-председател каза време да изоставим моливите и да започнем да гласуваме с компютъра 21 век и така нататък. И похарчиха 53 милиона евро за машини. Няколко години по-късно тихомълком ги предадоха за вторични суровини, за крупната сума в кавички от 70 000 евро и забравиха за машинното гласуване. Защо? Защо е навсякъде така? Защо и в Германия го отмени Конституционния съд? Защото машинното гласуване не е въпросът в това, което мнозина. Ама това е много лесно, ама те ще се научат хората. Това въобще не е въпрос. Въпросът е в отчитането на резултатите. Въпросът е в тайната на вота. Няма и никой не е измислил. Инженер Байганю няма да го измисли по-добре и не го е измислил. Затова и никой от Централната избирателна комисия няма да ви даде членоразделен отговор на въпроса как е гарантирана тайната на вота и заедно с това как и по какъв технически, юридически, организационен начин са гарантирали това, че машината, която е доставена в секцията, не е манипулирана като софтуер. Добре, те да казват... започваме едно по едно. Машината, виждали сме как, колеги показаха даже кадри, тя стои на едно бюро, комисията е оттатък, аз съм тук от тази страна, както се вижда, те не могат да видят какво точно натискам, т.е. тайна на вота има, те не знаят. Тайна на вота има за мен и за вас, които зяпаме отстрани. Но за онези, евентуално злонамерени хора, които администрират машините, които имат достъп до файлове и така нататък, няма никаква тайна на вота. Отбелязва ли се точния част на гласуването? Има всичко, да, да. Те ще започнат да говорят, всичко се анонимизира и така нататък. Аз не съм компютърджи, затова говоря логически, но има достатъчно начини да се върне, така да се каже, процеса назад. Да си дозадам въпроса. Елементарно така. Ще изпуснем по-сложните компютърни термини и терминологии, как може тая машина все пак по някакъв начин се сваля. Първо се зарежда някакъв софтуер, след това се сваля нещо от нея. Нали? Така, тя не е вързана в интернет, но когато работиш с някаква преносима памет, никаква гаранция няма, че някой някъде не е преминал нещо с... За да не звучим така, ние, че... Да не звучим така. Въпросът е следния. Ако се записват, т.е. учита точния част на гласуване, в същото време ми въвеждат видеонаблюдение... Тогава вече... Извинявайте, нещата... господин Цеков, но това е идеален начин да заплаша избирателя. Ако ти не гласуваш, дори да не можеш да го направиш. Ако ти не гласуваш, ще те засека по камерата кога си гласувал и ще знам от машината за кого си гласувал. Няма да гласуваш за нашия депутат, така ли? Охо! Разбира се, и това го има. Но големия проблем е в това, че не е сигурно самото отчитане. И как нали издават разписки? Германския конституционен съд точно това казва и затова отменя машинното гласуване в Германия през 2009 година, защото казва, конституционен принцип е изборите да са публични и всеобщи. Това означава, че гражданите, чрез наблюдателите, чрез партиите и така нататък, трябва да имат поглед върху
физическото преброяване на бюлетините. Да имат контрол върху това. То да може да се проверява, да е обяснимо за всички. Но при машините това става вътре, в една образно казано черна кутия, брой софтуер и, както казва Германския конституционен съд, единствените, които разбират особеностите на този софтуер и могат да упражнят някакъв контрол, са ограничен кръг лица с специализирана компетентност. Това и казват противоречи да и отделно достъпа. Заедно с това, те казват германските конституционни съди и нещо друго много важно, което на практика опровергава и най-голямата хвалба тук на народните привърженици на администрацията, на машинното гласуване, казват, ами то, те са сертифицирани машините. Произнасят се там държавни органи и така. Германският конституционен съд, естествено, на този въпрос отговаря и опровергава, като казва, това не е никаква гаранция за сигурността на машините. Първо, защото отново се прави от една малка група хора, а тяхното становище, цялото общество трябва да го приеме на юнашко доверие. Второ, защото сертифицирането се прави определен период преди изборите. Какво се случва от този момент до момента, в който машината е оставена вечерта в секцията и до сутринта, до когато започва гласуването. Това, което се случва с машината, е единствено и само под контрола на лицата, техническите лица, които администрират тези машини, с флашките и така нататък. И те казват, ама тя полицията ги охранява. Какво разбира полицая от това какво манипулира съответния компютърен специалист по повод на машината? Той може да му каже всичко. Че я поддържа, че трябва да я включи. Тук няма никакъв контрол. И за това тази липса на контрол, и ние приемаме на доверие накрая един изплют, така да се каже, от машината протокол, че е така, няма как да се удостовери. И вие споменахте машинните разписки. А, точно това ще я да кажа. У нас те не се броят. На вашия те дори това не искат. На вашият аргумент има контраргумент. Машината издава разписка, която също да се пуска в урна, нали така? Не, не се пуска в урна и така беше и на предните избори. Как не се пуска? Според методическите указания на ЦИК и според закона, така ще бъде и сега. Индивидуалната разписка или разпечатка, с която казвам, то всеки може да се види. То всеки може да се види и междувременно върте софтуера, цъка и го обръща вота на по друг начин. Ти го виждаш и си спокоен, но не знаеш какво става вътре след това. Та индивидуалната разписка не се пуска в избирателната урна при бюлетините, а се пуска в специална кутия, която не се брои, нищо не се брои от нея. А тя не се брои? А се прилагат, да, това така беше на тези избори, изрично указания на ЦИК да не се броят, включено в методическите указания, основаващо се на действащия изборен кодекс, същото ще бъде и сега. Това, че някъде в 5 секции били своеволно преброили, за да сварят, това са индивидуални случаи. По никакъв начин не се решава въпрос. Някакъв начин да се гарантира би могло да бъде именно такова дублиране. Не се разчита на машинния протокол, а се броят. Само, че те тогава казват, ами те тогава защо са ни машините? Ами не знам за какво са ви. Не случайно никъде по света не ги ползвам. Добре, а в Холандия защо решихте да сме като в Бутан? В Холандия защо се отказаха от машини? В Холандия, те са и Ирландия, даже... Холандия, и Германия в Холандия са пак отново сигурността, липсата на сигурност. Имаше там преди 12-ти на години се създаде цяло обществено движение, озаглавено «Не вярваме на машините». И групи хакери демонстрираха колко елементарно могат да променят вота в тези машини без никакъв достъп до интернет и така нататък. И това принуди тогавашното правителство да състави в Холандия, да състави специална анкетна комисия. Тя разгледа всички тези казуси и се произнесе с доклад, който имаше едно заключение. Отменяме машинното гласуване и повече така няма да се гласува в Холандия. Добре, в Съединените щати обаче гласуват така. Не във всички щати, но в доста. И гласуват така не от години, а от много десетилетия. Май горе-долу от век вече. Да, първите гласувания са 1900... Проблемите са старите машини, които са с такива перфокарти, те не са били от чак такова естество. Там е могло да стават проблеми с отчитането на перфокартата и така нататък, както беше станало в Флорида 2000-та година, се още гласуваха. Истинските проблеми идват с компютеризацията, т.е. с тези машини, които машинно броят и отчитат гласовете. И съвсем не е вярно това, което някой ще казва, те там го прилагат, няма проблем. Има проблеми. Нека да се задълбочат да видят колко десетки доклади на неправителствени организации, най-голямата от които, която и авторитет на центърът Картер,
на бившия президент Джимми Картер, който се занимава с наблюдения на изборите. Има един доклад, съставен от него и тогава и един от държавните секретари Бейкър, така се казва докладът Картер-Бейкър, в който се сочат конкретни проблеми с сигурността на вота с машините и множество примери на пробиви в системата. Така че там си има една тлееща дискусия, но последните избори те дадоха много основания за ревизия. Защото, вижте, той има един такъв феномен, на социален феномен. Казват, хората не могат да повярват, че е възможно. Ама то е толкова хубаво, че се гласува. И е лесно, и така нататък. И не вярват. И не вярват на едни избори, и на втори избори, като няма проблем. И изведнъж се появи проблем. Ето, сега, миналата година, в Съединените щати, има достатъчно сериозни данни. Те сега даже в момента правят, колкото и вече за това да не се говори, се правят цялостни ревизии на гласовете в щата Аризона, в щата Джорджия. И там бяха главно за гласовете по почтата, обаче и там излизат интересни резултати. Там основните, да, но бяха големите фалшификации, станаха по гласуването по почтата, но на няколко места. Американците тръпнат друг път, не видели. Защото ведно да гласуват живи и умрели. Да, защото имаше хора родени по време на гражданската война, които бяха гласували. Така че ето сега, са на 160 години. Така че и у нас може да не стане нищо на тези избори, всичко да бъде наред. На следващите също да бъде наред. На последващите ще стане проблем, примерно. Добре, и рано или късно и ние ще го отменим. Не става ли с бюлетините пак възможност за фалшификации? Вие сте опитен и журналист и общественик много и знаете какво означава броене физическо на бюлетини в една секционна комисия, в която има 10-12 или 7-8 айде членове на секционната комисия, 5-6 партийни представители, няколко наблюдатели, няколко за 20-ти човека минимум. Много, да, разбира се, че стават и злоупотреби, но първо то не може да е навсякъде. Второ, все пак имаш контролния механизъм на многото очи, на многото хора. Ето и видеонаблюдение може да се сложи. На мен е докато машината няма никакъв ясно контрол. Интересно ми е в чужбина как ще ги контролират. Това е частната фирма, която ги поддържа. Не, това ми е въпрос. Извинете, че говоря едновременно с вас, но напредна ни времето. Моля за кратък отговор. А в чужбина как ще ги контролират? Веднага сещам за Турция, но защо само Турция? Каквато е да е, супер демократична страна да е. Там, кой от посолството ли ще изпращат? Кой ще ги охранява? Ще изпращаме някакъв полицай, който пък няма никакви правомощия, примерно в Германия, да ги охрани. Как ще стане тази работа? Охраната от полицая не е никаква гаранция за машината. Пак ви казвам, какво разбира полицая, който най-добросъвестно си върши работата и охранява машината, когато дойде авторизираното техническо лице, което поддържа и което, да кажем, е купено от някой. И с образно казано с флашката, слага я вътре в машината и залага един зловреден софтуер, който променя вот. Полицаят разбира ли въобще какво се случва? Не може да разбира и да иска. И особено пък в чужбина, това означава да не провеждаме просто избори под български суверенитет. Цено в Мелбърн, една машина сложена, могат да си правят с нея каквото искат. Какво някой там чиновник от посолството ще гарантира, че няма проблеми с машината и това, което е отчела тя като вот, е вярно. Храна за наивници, но или така пък е, в Дюсълдорф, докато не се опарим, или пък в Бурса. Докато не се опарим, няма да има да се разбере това нещо. Така е било и в Германия, и в другите. Първо са се опарили и после обществото изведнъж се е плеснало по главата и е казало, тая работа не е такава, каквато я мислихме. Затова машинното гласуване е една авантюра. Рано или късно ще го отменим и ще станем както белите държави. Няма ли опасност, ако се случат случки като тези, които бяха в Велико Търново и в Добрич. Уж там бяха неволни грешки. Може би наистина бяха неволни грешки. Ама спряха гласуването в цял избирателен район. Сега тук чувам някакви ваши колеги, които обясняват, бе, то ще ли да се касират изборите само около 20-30% от гласовете не може да се отчитат и аз се пляскам по челото. Как 20-30% бе хора? Това може тотално да подмени резултата. Разбира се, че може и тъкмо това прави машинното гласуване, прави много още по-трудно оспорването на изборите. Защото ние се оплакваме, че се появяват зацапани, зачертани протоколи, в които най-вероятно нещо има съмнително и така нататък. Само, че имаш го на хартия, може да си вземеш преписа от него, като наблюдател, като партия и да жалиш в съда. И дори и сега при тези възможности, съда казва, ама това не е достатъчно за да промени вота. А когато имаме машинното гласуване, ти даже не знаеш дали никой не може да ти гарантира, че няма манипулация на вота.
И ето, давам пример какво се случи в Съединените щати, нещо, което е видимо и нагледно. Няма нужда да четем стотици страници, технически анализи и така нататък на злоупотребата с машините за гласуване. В Мичиган, през нощта, телевизиите, CNN, на екрана, както тук при вас, сочеха текущо резултатите, понеже те се броят машинно и излизат. И в една от общините там, в един от окразите, води президента Тръмп с примерно 7000 гласа към 23 часа. И има 7000, примерно 25 000 срещу, 20, срещу 17 000. Айде, така да го направим. 25 срещу 17. И това е така. И изведнъж първо подскача нагоре този, който е случен. Не бяха ли уявили, че спират преброяването тогава? Имаше и такова, но малко след това пак продължава тече скролиращия текст и се вижда, че Байден е скочил на 26 000, а вместо, примерно, добре, Тръмп е замръзнал, както е бил на 25, поне това да беше, а Тръмп изведнъж е паднал на 22. Как става това? Естествено, те го доказват сега с зловреден софтуер, който променя вътре вота и така нататък. Имаше и още два такива случая. Това е което беше забелязано от хората, защото се излъчва по телевизията почти в реално време. Ами, представете си това, което не знаем. Това е проблема с машините. Много трудно се хващат злоупотребите, после трудно се доказват, но пък са много по-мащабни. Така, имаме само 3 минутки до края на предаването. Затова ви моля да ни разясните всъщност какво може и какво не може служебното правителство с конкретни въпроси. Сега, първото твърдение, доколко е вярно първото твърдение, че служебното правителство едва ли не има правомощие само избори да прави. Да организира. Не, вижте, този въпрос е, така да се каже, учебникарски. Има и решение на Конституционния съд, което изяснява тези... Аз знам отговора, но за част от зрителите, които продължават да го задават. Именно, затова казвам, че учебникарски, защото нашата широка общественост трябва да знае, че всяко служебно правителство има пълния обем от правомощия като редовното, избрано по парламентарен път правителство, с изключение на онези правомощия, които изискват одобрение от действащ парламент. Примерно, взимане на държавни заеми. Ето, един типичен пример. Или някаква актуализация на бюджета. Да. Или нещо от този род. Но всичко останало си е в правомощите на правителство. Сега, разбира се, че то търпи ограничения, но те вече не са конституционни. Те са практически ограничения заради времето, късото време, в което функционира от една страна. От друга страна, заради това, че все пак това е правителство, което не се ползва с доверието на партиите, които утре ще бъдат в парламента. И затова обикновено се смята, че такива правителства не могат да взимат дългосрочни стратегически решения, които да ангажират държавата. И така нататък. Макар, че де юре могат. Де юре могат. Вижте, ние сме имали примери с правителството, служебното на Софиянски, което подготви въвеждането на валутния борд. Само, че тогава имаше яснота, че същата политическа сила ще вземе мнозинство. И затова тази подготовка имаше и крайен резултат. Иначе едно служебно правителство може да започне да подготвя всичко. Чакайте, тема е тогава подадоха и документи за членство в НАТО и в Европейския съюз. Включително, но това беше общо. Те бяха от една и съща политическа сила. Да. И президента, и бъдещото управление, и така. Добре. Ето и следната хипотеза. 11 юли. Избори. Изпадаме в ситуация, в която имаме пак подобен парламент и не успяват да се споразумеят по една или друга причина. Не е невероятно, даже е много вероятно. Не могат да направят правителство. Може ли при това положение служебното правителство да внесе актуализация на бюджета, докато още го има, той е следващия парламент, и да мине през него? Това в негово правомощие? Може. Може. Добре, може. Значи би могло. И следващ вариант. 11 юли, опитват се да се договорят, става август, даже началото на септември, нали така? Не могат да съставят правителство. Какво правим тогава? Отиваме на нови избори. Колкото и пъти да се повтаря този сценарий, конституционната пътека е ясна. Щом се изчерпат трите възможности за съставяне на правителство по член 99, неуспешно, парламента трябва да бъде разпуснат, да се назначи ново правителство и до 2 месеца да се насрочи дата на избори. Така, знаете ли защо ви питам? Само, да. Което е важно, защото ще изпаднем, може би, в такава ситуация. Mm-hmm. Има едно малко изключение. В последните 3 месеца от президентския мандат, в случая това е
най-късно до 22 октомври, значи, ще се движим по тази пътека, която казах. Ако се удължат нещата и изпаднем в ситуацията, за която говорите след 22 октомври, тогава президентът няма да може да разпусне парламента, конституцията не му позволява това, той само ще може да насрочи датата на новите избори и да назначи служебно правителство. И тогава ще имаме съжителство между действащ парламент и служебно правителство, което ще може да бъде обект на парламентарен контрол, но с изключение на гласуване на вот на недоверие, защото просто парламентът не е избрал това правителство, президентът го е назначил, затова парламентът не може да му търси и политическа отговорност в тази най-крайна форма, вота на недоверие. Просто отгатнахте следващите ми въпроси. Те не че бяха много сложни за отгатване. Има хипотеза, при която можем да имаме действащ парламент, служебно правителство и едновременно с това провеждане на президентски избори. И парламент, който да евентуално да приеме или отхвърли бюджет, който е подготвил служебното правителство. Най-вероятно същото, макар че президента може във всеки момент да го смени, нали така? Да, разбира се. Може... По принцип, ако се разпусне следващия парламент предсрочно и без да излъчи друго правителство, т.е. действа си сегашното служебно правителство, разпуска се следващия парламент, от чисто формална гледна точка президентът трябва да назначи ново служебно просто правителство. Трябва, той може, пак указ, да. Може да ги преназначи същите, но трябва да има нов указ. Ясно. Аз все пак се надявам да не стигнем до... И не заради съмненията ми, че президентът Радев по този начин, кой знае колко ще изкриви вота и прочие, много хора съмняват в това. Ами, просто не е нормална такава ситуация, защото не е ясно в крайна сметка. Кой, каква отговорност носи? Да. Каква отговорност носи, какъв бюджет се прави, кой го одобрява и като го одобрява или не го одобрява, каква отговорност носи политическа поне? Добре, благодаря много за този разговор. Борислав Цеков, Институт за модерна политика, доктор по конституционно право, в коментари, анализа, дискусия на студио на телевизия. Благодаря ви.